Мароко не е просто дестинация. Мароко е атака на всичките ти сетива едновременно. Още с пристигането на нашата група в Маракеш, градът ме грабна със своята архитектура и кипящ живот. Първият ни ден в Мароко е отреден за разглеждане на Маракеш. Основен акцент в стария град е джамията Кутубия, която със своето 77-метрово минаре е най-високата сграда тук. Зелени градини красят района около нея. Кулата е естествен ориентир към най-оживеното място в Маракеш – площад Джема Ел Фна, където търговците използват всякакви трикове, за да привлекат туристите към своите щандове. Мароканските фрешове са изключително свежи и си заслужава да се пробват. Цените са съвсем приемливи. По която и малка уличка да свиеш, в Маракеш винаги трябва да си нащрек заради натовареното движение. Разходките из града бяха изключително зареждащи, но дойде време да поемем към целта на нашата екскурзия – планината. На сутринта тръгнахме рано към Имлил, селище, разположено на 1700 метра надморска височина. Оттам пътят беше ясен – напред и нагоре. Започваме прехода от Имлил към хижата под върха. Нашата основна цел е Топкал, най-високият връх на Атласките планини и цяла Северна Африка. Предстоеше ни да преодолеем малко над 1400 метра положителна денивелация по 11-километровия маршрут, който се изкачва плавно до самата хижа под върха. Гледките по маршрута са спиращи дъха. Багажът се транспортира с мулета от и към хижата. Дори и високо в планината не е трудно да си вземеш прясно изцеден фреш. Лъчите на жаркото слънце те карат да оцениш всяка капка. След няколко часа слънцето започна да отстъпва на облаците, а по пътеката се появи сняг. Тук неотдавна е паднала лавина.
Стигнахме до мястото за обяд точно в 4:20, когато бяхме готови да изядем и масите. Нашият водач Мариан с доза умела дипломация успя да ни озапти до тогава. Започнахме с чаша чай. В Мароко той се сипва от високо, ритуал, който е знак на уважение към госта. След хапването продължихме нагоре и не след дълго достигнахме хижата. Вечерта премина в проверка на екипировката и кратка почивка преди голямото изпитание. Легнахме си и в 2:30 през нощта станахме за закуска и атака на връх Топкал. Час по-късно бяхме готови да потеглим нагоре. Това зад мен е хижата в подножието на връх Топкал. Тук днес в 3:30 сутринта започна нашата екскурзия към върха, която, уви, за мен беше неуспешна, тъй като малко над 3800 метра надморска височина се появи доста неприятно главоболие. Отделно поръвите на вятъра на моменти бяха доста силни. Симптомите на височинна болест в комбинация с атмосферните условия и недостатъчно добрата ми екипировка за изкачването ме накараха да се върна преди да съм достигнал целта. Останалата част от групата обаче продължи към върха и сега ги очакваме тук долу в хижата. Те, разбира се, изпратиха кадри, за да видя какво изпускам. Въпреки суровите условия, всички останали хора от групата, които тръгнаха към върха, го изкачиха успешно. Последва продължително слизане обратно към Имлил. С наближаването на селото вятърът утихна, а въздухът стана по-плътен и топъл. Истинско облегчение след тези 2 дни на изпитания. На следващия ден посетихме женски кооператив за производство на арганово масло. Тук течното злато все още се добива по вековен метод, с ръчно счупване на всяка костилка и смилане на ядките в каменни мелници. Така неусетно дойде време да се върнем в кипящия от живот Маракеш. Отново се отдадохме на дълги разходки и кулинарни изкушения, които се оказаха едно от любимите ми неща в Мароко. Това е слънчевият и натоварен Маракеш. Град, до който се заслужава просто да се докоснете сами. Тръгвам си от тази слънчева страна с пълно сърце. От шума на Медината до суровия вятър на Атласките планини, Мароко се оказа приключение, което не просто виждаш, а преживяваш с всяко твое сетиво. И въпреки, че върхът този път ми обегна, магията на тази култура ме завладя завинаги.